Здравейте, аз съм Боби и вече мога да ви кажа къде ще се играе матчът между България и Унгария. Стадион Василевски пред празни трибуни. Ето, че около седмица по-късно отново се връщаме на изходна позиция. На стадиона, на който беше обявено първоначално, че ще се играе матча. Нито Пловдив, нито Разград, нито Кърджали, нито на Луната, нито на Полянката пред Блока, ще се играе на националния стадион. Знаете ли обаче кой първи обяви новината? Унгарската федерация. Отборът, който гостува, излезе първи с информация къде ще да играе матч. А нашото БФС май много много не му се искаше да признае, че онази реплика, ако матчът не се играе на колежа в Пловдив, значи няма да има матч, се оказа малко пресилена. От това, което унгарци написаха обаче, разбираме, че те са май леко ядосани от цялата ситуация. Съвсем лекичко. Тяхното становище беше разпространено в някои медии, в други медии обаче то не беше показано. Аз обаче искам да ви покажа тяхното съобщение, за да може всичко да е ясно и да няма скрити неща. Нали така? Зачитам. Тази сутрин Лефа уведоми Унгарската федерация, че по искане на Българската асоциация матчът от квалификациите за европейското първенство в четвъртък ще се проведе при закрити врата в София. Срещата започва в 19.00. Организацията на важния за унгарския национален отбор матч доведе до безпредседентна ситуация в международния футбол. Това го пишат унгарците, нали, не си го измисляме ние феновете българските, които търсим някакви конспирации. Поискане на Българската федерация, това трябва много ясно да го подчертаем. Поискане на Българската федерация. Лефа смени мястото на матча за първ път миналата седмица. И за втори път днес и разпореди двубоя да се проведе при закрити врата. Важно е да се подчертае, че според правилата УЕФА има право да вземе такова решение при извънредна ситуация. Като, например, риск за сигурността, а гостуващата асоциация с унгарците, няма право да наложи вето върху подобно решение. Де факто, каквото каже БФС, унгарците трябва да се образят с това. Знайки горното, Унгарската федерация се опита да действа по спортен начин, миналата седмица и въпреки, че главно заради феновете на унгарския национален отбор не беше съгласна с късната смяна на мястото и особено с затварянето на трибуните, тя прие решението по принуда и не коментира публично събитията. Сега обаче, когато няколко дни преди мача настъпи пълен хаос по отношение на мястото, трябва ясно да се каже, това, което Сдружението Организатор, в случая БФС, направи през последните седмици е безпредседентно. Напълно неоправдано и неспортсменско. Не можете да организирате дори семейна почивка, камо ли международен футболен матч с сериозни залози, включващ много хора и интересуващ милиони. Това го пишат унгарците за нас. Ние не можем да организираме семейна почивка. В случая БФС не можете. Българската асоциация постави в невъзможна ситуация, както ЕФА, така и унгарската асоциация, възползвайки се от факта, че и двете организации имат предвид спортното майсторство и се стремят класирането да се решава на терена. Унгарците имат шансове за някакво класиране и на тях този матч им е важен. На нас не ни е толкова важен, защото ние сме си последни така или иначе. Ко ни пука на нас? Продължавам да чета. Възоснована правилата, ситуацията е ясна. Ако националният отбор на Унгария не пътува до определеното място, той ще загуби мача без да играе, което очевидно е неприемлива опция за всички унгарци. Затова унгарската асоциация се адаптира към решението. Унгарският тим ще замина за София утре, а в четвъртък с подкрепата на феновете, която се усеща отдалеч, защото стадион е затворен, ще направи всичко възможно, за да извоюва място на европейското първенство. Това е тяхното съобщение. На моменти в мен остава усещането, че унгарците си мислят, че ние се опитаме да ги предсакаме. Нали, като местим мача, като не се знае къде ще се играе. Тук става дума за неспортсменско поведение. Когато искаш да предсакаш други отбор. Истината обаче, уважаеми унгарци, че никой не иска да предсаква вас. Истината е, че за Българския футболен съюз резултата от този матч няма никакво, ама никакво значение. Дали ще паднете или ще ни биете с 10 на 0? е все тая. Целта е да няма фенове на стадиона, целта е да няма протести, целта е да не се разбира в Европа какво се случва тук в нашия футбол. Така че по никакъв начин ние не сме си поставили за цел да падате служебно. Даже аз си мислех, че ако матчът не се играе, ние ще паднем служебно, защото не може да организираме матч, нали? Топ, това е логиката. А пък вие, че си играете на европейското ще си играят. И сега, за да бъда коректен, трябва да представя и гледната точка на БФС, което смятам и да направя. Ето какво написаха те. След безпредседентното решение на община Пловдив да наруши предварителното споразумение за използване на стадион Христо Ботев и да даде отказ на Национална двор на България да проведе следващия си матч от европейските квалификации на съоръжението и последвала комуникация между всички заинтересовани страни, в това число държавните власти, днес УЕФА разпореди двобот между България и Унгария да бъде изигран на националния стадион Васил Левски в София на 16 ноември 2023 г. от 19 часа при закрити врата. Решението на Европейската централа е базирано на актуално становище на СДВР, която се ангажира с опазването на обществения ред преди, по време и след края на среща. Изразената позиция на СДВР е възоснова на промяна на обстоятелствата. Решението на ЛЕФА за недопускане на публика на стадион. Предвид гаранциите за обезпечаване на реда от страна на столична полиция, Мача ще се проведе на Национал стадион Василевски. Това написаха от БФС. Демек, кой взима безпредседентни решения в тази ситуация? Община Пловдив. Унгарската федерация е на друго мнение. На кого да вярваме, както се каже преди, всеки сам си предценя. Така че аз няма да ви кажа нищо повече, освен мача ще се играе в четвъртък от 19.00 на стадион Василевски. Фенове на стадиона няма да има, но фенове пред стадиона може да има. И съм сигурен, че ще има. И съм сигурен, че ще бъдат много.